Нищо не дайте му и на него и той иска. Давайте заедно всички. Не сте прекалено много, че да не можете. Не можете всички. Тук ела, тук. Хубави му, Ники. Ники. О, Гуши, бабо, кака. Гуши, бабо, кака, Мони. 20 кг ще жени. Полека мама да го Браво! Ще е тежък мама. Аз съм 30. Браво! Никито 20. Скача. Хайде си, дайте тук. Вземете си чашите, момчета. Тежък няма да станеш, Ники. Ники, виж. Ники ли дядо? И кака Мони? Майка му се казвала как се казва мама Ники, мама Мики. Мики. Мама Мики. Как е мама Не Мики? тайте на пет На койка. даче Жико. Дежато, не, тежко, средно. Според зависи, да. Заговори, бабе. Браво! Който стъпе за другия на то. Периодично си ги прибира. Подрежда. Една кола, но кой е звъня? Кой си? Звъня от телефона да пита, не сме звъняли. Че да се вземе. Не пита дали не иска звъняли. Да ти на твой... Място очаквах, че ще остане. Една точка за Ники, ти защо ли играш? Тя е много силно. Една точка за не. Не играем го твоите правила. Баш си е здравче. Преди една седмица, да ви кажа, ние се търкаляме тук и играем двамата много вечер. Без да плаща, само да Беше една събота ли, неделя ли, не знам. Не бе! И играем и той на краката ми, вдигам го пак на краката ми, вдигам го и като го вдигна до мен и му кажа, и му духна там косата и ха-ха-ха сме. Още, Да. И това нещо продължи поне 5-6 минути. И в един момент, в един от пътите, който се вдига той, той иначе си стоеше. И го каза така напред и аз към него и като ме светна в гласа, раче, такава болка не съм изпитвала до сега през живота си. И деца съм раждала и какво ли не мога да ти опиша такава болка. И нещо стана също, защото потече ме носа. Бързо! Внимателно, Ники. Викайте малко да 3 дни и тук ми беше подуто от едната страна и леко така насинено. Викам, Боже, Дай я ако ми се цунка. някой, че ме... Дай дядо цумка. Дай на дядя цунка. Дай на баба цунка. Моля. Дани, моля. Ага, видях колата. Дай на другата кола на бати. Дай на бати. Не, как така бе, баба? Как не искаш, ама трябва да си шерваш, бе, баба, играчките. Как ще трябва да скакат? Кажи моя. Внимателно да ми удариш, бати. Супер! Точно така. Браво, моето момче. Браво на Дани. Браво. Дади, На Дади. Точно така. Дай на Мони! Така че 3 дни, 4 направо страшно болка. Ядаме! И буква може да са много да си видиш, да ти направиш снимка, да не ти изчупа нещо. Не ходи. И да викам каквото и да. Ама ти ако ти зарасне на криво, няма да можеш да дишаш хубаво. Да викам, айде сега. Чак толкова не съм се обръщала. Казах си ли не? Казахме и тя го казва, той не. Той и Радо ме караше, ама...